Следва изпълнение на женска фолклорна група Малоселски бисери при Народно читалище Пробуда 1916 година. Особено съм щастлива, че за шеста поредна година ние, самодейците на Народно читалище Пробуда 1916 година, село Мало село, сме тук гости на този събор. Събора посветен на идола, на героя, на паметта, на човека, който е вечен. Васил Левски. За Левски са изписани хиляди страници, изпяти са хиляди песни. Левски ще живее в нашето съзнание. Особено съм щастлива, че герой на своето време, аз за герой на нашето време определям нашия приятел Данчо Антов, председателя на читалището в Мусоля. Защото всички знаеме Данчо какво прави. Респект, уважение, Данчо, и само напред, да не се отказваш, ей! Ние те подкрепяме с каквото можем. Не обещавам. Няма, не обещавам. Обещай ми, че ще има и 7, и 8, и 9, и 10. Дано някой да и 20 се чува отгоре. Данчо, ти си човека обединител, ти си човека, който създаде този събор и пожелавам да продължаваш напред, а ние с каквото можем ще ти помагаме. Аплодисменти за Данчо!